майко мила. Жените мислиш си, че можеш да играеш, но има нещо, за което май не знаеш. За мене много слухове се носят, мила, но знам, че ти с мене също би сгрешила. Гола на пода и на стола, или в асансьора, и губиш с мен контрола. Хайде да видим как същия ли номер пас. Знам ти игричките пишеш на всичките. 50-60 на месец стигат ли ти? Може да са в крипто, евро, злато, паунди, долари. Нали това е бюджета да си с мен в кабриолета? Не една 300 рози, искаш да е букета. А ти си леко известна, искаш голямата сцена. Виж, не ставаш за мене, но ще те вземат Фергена и Ролекс Артименте, а Картиерто Ресето. След 2 минути точно ще си гола на сепарето и казваш: жените мислиш си, че можеш да играеш, но има нещо, за което май не знаеш. За мене много слухове се носят, мила, но знам, че ти с мене също би сгрешила. Гола на пода и на стола, или в асансьора, и губиш с мен контрола. Хайде да видим как същия ли номер пас. Знам ти игричките пишеш на всичките. Ще ме обидиш.